Само за седмица броят на COVID-болните настанени в болница се е увеличил с 30%. Държавата търси начин да увеличи местата в лечебните заведения. Плановите приеми и операции са спрени на някои места. Здравният министър задължи болниците да увеличат с 10% COVID-местата си, а там, където няма такива отделения, задължително да бъдат разкрити. Задъхва ли се системата и дали в един момент няма да се стигне до блокиране? Това е моят първи въпрос към Андрей Марков, заместник председател на Българската болнична асоциация и управител на City Clinic. Добро утро, господин Марков. Добре дошъл при нас. Задъхва ли се системата? Може ли да блокира? Може ли да се окаже, че болниците няма да бъдат в готовност да приемат COVID-болни? Задъхва се, без съмнение. Не е лесно в такава ситуация да си на фронта, а ние в момента сме в военно положение. Аз съм оптимист и виждам, че системата така или иначе се справя. Имаме много въпросителни, много трудности, безкрайно много полемики, но в крайна сметка виждаме, че като че ли по-добре се справяме с ситуацията, с заболелите основно. Може ли обаче да изпуснем този процес, имайки се предвид и премиерът Борисов е под карантина с COVID, в контакт е бил с здравния министър, с главния държавен здравен инспектор, доцент Кунчев. Може ли да се окаже, че болестта така ще ни лиши и от възможността качествено да се управлява целият процес? Зависи от самите нас. Ако успеем да се мобилизираме, ако успеем да се самомобилизираме, защото това е най-важно от всичко, аз мисля, че ще се справим. А зависи гледната точка. Някои хора биха казали, че не се справяме. Като че обаче преобладаващо мнение е, че всички заедно работим по-добре. Може ли болестта да извади от строя хората, които трябва да ръководят това? Аз не мисля, че ръководенето е въпрос, който като че ни българите прекалено много надценяваме. Ние все чакаме някой да ни ръководи. Разбира се, че без ръководство една държава или която и да е стопанска организация би функционирала по различен начин, но знаем много добре, че съществуват практики, при които организациите са създадени за да работят без някой на всяка цена да ги направлява директно в точно дали да стъпват малко вляво, малко вдясно или направо. Така че системите въпреки всичко функционират и ние го виждаме. Спряне плановия прием или поне така се планира да в места, в които има повече от 120 заболели на 100 000 население, се спират плановите операции, плановия прием. Какво правим с болните, които не са с COVID-19, но имат нужда от друга помощ? Плановия прием е нещо, което се е случило да бъде прекъсвано или забавено и в миналото. И аз мисля, че обяснихме и се опитваме да обясняваме какво означава плановост в работата на лечебните заведения или планиран прием или планирано лечение. Съжалявам, това че са часове, записаните хора са часове за прегледи, за различни с хронични заболявания. Ще трябва да го повторим, за да е ясно за всички. Планирането на лечебния процес може да бъде извършено само от лекуващия лекар. И това е изключително важно да го отбележим. Тоест, ако един болен може да бъде лекуван планово, това решение може да бъде взето само от неговия лекуващ лекар. Така че нашата гледна точка в студиото или отстрани би изглеждала по много различен начин от гледната точка на един лекар и един пациент. Какво означава планово лечение? Какво се прави с пациентите, които имат, например, насрочен прием или конкретна операция, която е важна за тях, пък сега не могат да осъществят? Какво трябва да знаят те? Трябва да знаят, че трябва да търсят своя лекар и да търсят контакта, без да се ограничават за това да имат такъв контакт, за да могат да разберат какво е времето, в което те ще могат да бъдат планови, защото много от случаите на пациенти, определени като планови, могат да станат други, спешни или неотложни, в зависимост от протичането на тяхното основно заболяване. Вие правилно зададохте въпрос. Така че пациентите не трябва да бягат от своите лекари, за да решават или да получат помощ. А лекарите знаят ли как да процедират в тази ситуация? Знаят ли какво могат да направят, когато става въпрос за техни планови пациенти? Докъде могат да отлагат съответния прием и операция? Могат ли да, в какви ситуации могат да го превърнат в спешен случай, за да могат да извършат съответната интервенция? Ако някой знае, то това са точно лекарите, така че отново... Инструктирани са... Да, може би има понякога объркване, може би има понякога въпроси, но като цяло това е практиката и това трябва да бъде важното в нашето поведение. Друго, което в заповедта на здравния министър от края на миналата седмица беше въведено, е да всяка една болница в област, в която има съответния брой заболели, увеличаващ се брой, да разкрие поне 10% от общия брой места,
в цялата болница и те да бъдат отделени за COVID-инфектирани. Задължение е това към всяка болница. Как хората, работещите в сектора и въобще в Българската болнична асоциация приемате това задължение? Трудно е да се организираме, но е лесно да си го представим, ако виждаме как се увеличават случаите на инфектираните. Така че не само 10, ако ситуацията се усложни, те могат да станат и повече тези проценти. И дано да не стигаме до там, но ако се налага, ще трябва да го направим. Добре, ако съответната болница няма инфекционисти, няма стабилно оборудвана реанимация, която да може да поеме и COVID-болни и да си обгрижва останалите пациенти, няма апарати за обдишване, как така просто задължително трябва да бъде открито COVID-отделение? Няма ли някакви трудности? Значи при всички случаи... И някакви критерии за това? При всички случаи няма да има толкова инфекционисти, колкото легла биха открили. В каквато и да е пропорция, това е ясно. Във всички случаи няма да има толкова помолози също. Но като цяло това състояние изисква присъствието на лица с медицинско образование, т.е. лекари. И лекари от различни специалности в момента работят и се борят с COVID-инфекция. Така че с или без апаратура, която бихме желали всички ние да имаме, то ще трябва да... Става въпрос за леките случаи. Вероятно, те могат да бъдат управлявани от различни... Виждаме, че повечето от случаите се лекуват в обикновени отделения. Т.е. нямаме необходимост от изключително тежка екипировка. Да, тогава, когато се усложнат случаите, голямия проблем идва с всъщност липсата на достатъчно анестезиолози, а не толкова на апаратура. Виждаме, че в момента държавата предприе действия по осигуряване на средства, с което да бъде закупувана и купувана апаратура, каквато беше купена и при първата вълна. Така че в момента в определена степен сме малко по-готови, но винаги ще има нещо, което да желаем в повече. Това няма две мнения. Все пак от някои специализирани лечебни заведения, например в София, където тази заповед действа заради големия брой заболели, негодуват спрямо задължението да открият COVID-отделение и COVID-места в съответните клиники. Става въпрос за акушерогинекологични клиники, например. Става въпрос за очни клиники, за различни специализирани, които казват как, например, очните лекари в клиниката ще се грижат за COVID-болни. С основание хората се притесняват и се страхуват. Всъщност, в крайна сметка, и медицинските специалисти са обикновени хора. И нормално е да има и страх. Но аз си мисля, че медицинските специалисти така или иначе са по-безстрашни от останалите хора, тъй като те всеки ден се срещат с тежки случаи, случаи, които са между живота и смъртта. И като че ли виждаме, че те така или иначе продължават да се борят и продължават да стават и повече тези, които влизат в тази битка. Да, ще има и определен процент такива, които няма да успеят да го направят, но в край на краища не може да ми се сърдим. Ние сме хора. Сурови ще бъдат, казаха от оперативния щаб доцент Ангел Кунчев, че дори ще има санкции за болници, които не разкриват такива места. Ще дали не закъсняхме малко в тази организация? Имахме няколко месеца, които бяха така в затишие по отношение на зараста. Дали тогава не трябваше да помислим за организация на COVID-отделение във всички болници? Знаете ли, много хора си мислят, че през времето на първата и втората вълна или през времето, когато случаи са по-малко, не съществува действие или няма действие по организация. Това не е точно така. Може би в публичното пространство не всичко се знае, не всичко е известно. Но медицинските специалисти отдавна са наясно, че може да се наложи да имаме такава ситуация и в такава ситуация ще трябва да действаме. Така че аз не случайно отново съм по-добре и по-така готов като че ли да мисля, че можем по-лесно да се справим, защото имаме и повече лекарствени средства и вече по-ясен, колкото може да бъде ясен алгоритъм за поведение при това заболяване. Имам предвид, че някакси в спешен порядък излезе тази заповед на здравния министър. Поправете ме, ако греша, но мисля, че до днес е срокът, в който болниците трябва да бъдат готови с тези 10% допълнителни от общия брой места за COVID-инфектирани. Някои ще бъдат готови днес, някои бяха готови още в петък, някои, които имат практика от дълго време при това. Просто новите случаи ще създават затруднения и ще има определено объркване, но така или иначе посоката е ясна и ще трябва да е спазвана. Какви бяха вашите затруднения в Сити Клиник, например? Колко места допълнително по силата на тази заповед трябваше да разкрите и кои бяха големите въпросителни пред вас? Всъщност ние днес влизаме в голямата битка, както си казвали, днес влизаме в тази игра, така че все още, да, уверявам ви от
последната нощ не са спирали мероприятията и ангажиментите, които ние трябва да уреждаме и уреждаме, така че ще видим. Предстои за всички болници, които са в 10% при вас, какво значи? Около 16 легла. И какви са трудностите? Трудностите са главно... Как изолирате пациентите, как осигурявате коридорите, за да е безопасно? Това е голяма болница. Това са трудностите. Осигуряването на самостоятелен достъп, ограничаването на контактите с онези, които биха имали нужди, които имат нужда от обичайното си спешно или неотложно лечение. Да, съществуват такива, но така или иначе виждаме, че, както се казва, по някои изподръчни средства, но се осъществява това. Имате ли ясни инструкции от Министерството как да организирате тези отделения? Мисля, че няма нещо неясно. Да, ние постоянно имаме въпроси, но не мисля, че трябва да ги поставяме в публичното пространство, защото това обърква понякога повече участниците в този процес. Според мен, даже от определена гледна точка, инструкциите могат на някои хора да им се видят, да им дойдат в повече. Така че нека да не ги объркваме с допълнителни. Аз мисля, че това, което се прави, не бива да го подлагаме под някакви въпроси голями, не бива да се съмняваме, защото ако имаме и голями съмнения, ние няма и да изпълняваме. То може би оттам идва и голямия процент на хората, които не изпълняват мероприятията, тъй като че ли си задават прекалено много въпроси и не са достатъчно ясни. Ще се поискат ли възнаграждения за и дали системата ще може да удържи за всички тези лекари, които сега ще се окажат на първа линия в съответните COVID отделения, които не могат да връщат пациенти? Вашите, например, служители по 1100 лева се предвиждат за хората на първа линия. Дали всички тези лекари и болници, които сега задължително трябва да се включат в битката, трябва да получат тези пари? Много хубав въпрос. Ето виждаме, че сега лекарите показаха и се включиха на, както се казва, на почти 100% обороти за лечение. Сега да видим обществото дали ще реагира адекватно и дали ще даде дължимото, за да могат тези хора не само да получат нещо заради това, което са правили, а да бъдат мотивирани. Трябва ли лекарите във всички болници, които работят в тези COVID отделения, те се водят на първа линия? Трябва ли да получават допълнително? Ще поискате ли от асоциацията подобно нещо? Според мен задължително тези, които участват в тази битка, да бъдат включени, защото без мотивация трудно бихме обяснили на тези, които допълнително ще трябва да включим какво трябва да правят и как да го правят. Има много доброволци, да, знаеме, но имаме нужда от това и онези специалисти, които не отиват на доброволен принцип, да бъдат допълнително мотивирани. Защото може да се каже така, лекарите, които не са с най-тежки случаи в интензивните отделения, може би те са на истинската първа линия и те трябва да получават допълнително пари, а не останалите, които са в новоразкритите COVID отделения. Отново въпрос десятката, да. Т.е. трябва да се прецизира начина, по който да се определи участието на специалистите в процеса. Съществуват такива правила в управлението на лечебните заведения. За сега те са вътрешни. Много лесно те биха могли да станат и национални или пък общи за повечето лечебни заведения. Последен въпрос наистина. Много пари ли отделяте като менеджмент различните болници за това да осигурите COVID отделенията? Колко средства, например, на вас са ви необходими за подобно нещо? Нашата роля, нашата функция и нашата дейност е в много пряка зависимост от средствата, с които се разполага. Тоест, когато имаме достатъчно средства, с които да предпазваме и екипите, и останалите болни, то бихме ограничили и самото разпространение. Така че, без съмнение, много пари, но изключително много пари. Аз не знам, за съжаление, винаги аз трябва да говоря по този начин, но като че ние най-добре виждаме отвътре за какво става дума. Защото не може да си представим едно сравнение на картината. Направите ли разчети за издръжка на COVID болен? 16 легла имате едно, колко ще бъде необходимо? Зависи от протичането на самия случай. Така че много, много въпросително има. Има случаи, които протичат безсимптомно или с много малки симптоми, с много по-малка грижа. Има тежки, които се нуждаят от повече медикаменти, съответно разходи. От присъствие на хора неотлъчно, постоянно до тях. Андрей Марков, заместник-председател на Българската болнична асоциация, управител на Сити клиник. Аз ви благодаря за този разговор.